Така, чувам се. Добре. Да, хора. Здравейте, хора, аз съм Аси. С мен е един мой приятел. Просто в началото знам, не се чувах. Моля ви, ако сте превъртяли напред, върнете се назад да видите какъв съм бот на
Getirin bana. Tamam. Hayır. Rapim un po' di coxo questo Может быть, специально меня что-то. Sbagliato. Va. Come il giusto che speciale. Non va, si grazie.
dreams we have, the love we share. This is what we're waiting for. And in my mind, in my head, this is where we all came from. The dreams we have, the love we share. This is what we're waiting for. Крашеный Fortnite. И ако някой знае как мога да направя коментарите, да си ги пускам и да ми пишете, кажете, за да... Ще иска да си го направя, за да пишете какви музики да слагам. И тук някъде. За танци, после склати за мама. Нали няма проблем да ме включи в... Бата, ако не мога това ще ти го направя по-лесно. Бот се там. Бот се там. Майка ти е там. Нямате проблем да ви включи в един клип, нали? Да ви включи в моя клип. Човек. Ела така. Плати за мама, па после За мен Fortnite ми крашна приимала. Чуйте едно нещо. Обичам право. Здравейте, аз съм Косил и не използвам наркотици. Това го знам. Дали кучета и деца свободни тичат гората. Кучета, кравата без музика не може. Притъма помахва с уши. Въздухът пълна ги кароши. Стъпките там за не греши. На бате то цигани го мраза. Яко бахте. Абе, нека! Арубиме! Телефонът ти звъни. Ама не го дига. Не го Иде, бе. Чуш ме, не го дига, бе. Спри. Ма не го дига, не. Списа. Сега ще я пусна. Шефото баш, ти ме обещам. Абе ти ми мана ми се. Подушчиска ти живота или не? Абе не. Сега ще я пусна. Сега ще я пусна. Абе не. Мокни бе. Аз там съм вече. Мама за майки ти така че мокни. Упян. Добре, клипа ще го направя за... не за деца. Ами знаете сега е ходба. Ето ти го. Да, бе, да. Прави клипи са. Да. Ай, да, давайте вода, я съм Телефонът ти звъни, ама не дей го дига. Не дей, бе. Абе, не дей, моля се, не го дигай, бе. Абе, спри. Не дей го дига. Не дей. Така, остави го те. Не дей си дига телефон, чули? Не дей си дига телефон, не дей. Абе, ботка. Ботка на. Човек, пуснал съм някаква музика от... Пуснал съм някаква музика, която въобще не ми харесва. Ще видиш на клипа. Ще се чуда какви да Аз няма ви раз, директно ще ме пустя! Ай, лавай, покрепя. Какво да дойда? Ето и така ще го оставя.
умря от водки. Да, той бяхме малко. Дай. Ай, сега яхме. Да, яхме вече тези. Това може да много пътен. Аз ще отида да видя кобра с какво ме кани. Не точно. Майка ти е кобратка. Добре, отивам да видя кобра защо ме кани и е сега. Имам липски, дай да се репа. Някой патрони за снайпер? Не. Кобрат нали нямаш против да те включа в клипа ми? На YouTube? Да. Кажи си канал да се съдна. Аз и да без. Като името ми, само че преди както ми беше. Главно аз и да без. Окей, ей сега идвам да затворя вратата. Добре. Какво искаш да играем? Да изпълняваме челенджи, да играем дуо или Искам да креатив? изпълним челенджите за скина. За кой скин? За тея? За... Снежните скин? Да, с Нола. Аз Окей. им чантичката. Окей. Виж как ми е канала. Аси, нали на английски си Чакай, главно чакай. Главно Аси, главно Т, да без. И и разстояние без, с главна буква. Без. Само първите букви от такова. И ще видиш един час, който клипа трябваше да е стрим. Не знам. С Влади играхме в Fortnite и Rocket League. И ще видиш надолу. Там. Ама има гледане. Между Аси и Д има ли разстояние? Да. Има някакви долни черти. Не. Имаш това си тук. В едно бяло кръгче, едно А и около него червено. Може ли да ми пратиш линк на видеото ти просто? Viber. Не, ще ти скриншот на снимката. Окей, просто ми скриншотни как се казва канал. Ми го прати някъде, не знам къде. По Viber ще го спрата, става. Окей. Аз междувременно ще търся как да направим всичките тези чаленджи. Значи те за сега са 1, 2, 3, 4, 5, 5. Добре, ще комплитнем 5 и 5. Аз имам да комплитна това с птичето, толкова се прави. Да, видях. Ето изпратих ти. Точно. Ето, добре. Така. Чакай, че пускам музички, никак не ми харесват. Да, видя. Така, сега ще го така в YouTube. Си. Ти знаеш, че снимам с OBS студио. Да, аз всичко знам как се снима. И аз скоро ще почна. А те този скин ли такива от коледните? Да, това не искам от 2 години, брат. А не се забравям. Не се няма видец. Аз искам PG Партролера. PG Партролера. Да, видях да, абонирах се. Не знам. Та би трябвало да ми го съобщи. Да вече се трябва на. Да. Видео, Първоначалните, първото видео има много смешна картинката и третото видео има много смешна картинка. Така. Не си имай влогове, си имай самото от това. Аре, ще цъкаме долу.
комплитен, да, реди. Добре, така, аз съм изпълнил 2 от 9 за това. И аз ще трябва да ги изпълня, да знаеш. Добре. Те двете. Ама аз бързо ще ги изпълня, спокойно. А долното е също, само че трябва да изпълня. Кой ще трябва да играем склад? Статус... Аз искам да вземем всичко щита, лесно. който е с подаръчето. Давай, Аз съм направил 2 от 5. Аз знам къде да скочим. Кои две си направил? Всичко ми е 2 от... Добре, дай реди просто. Само за логин скинам е 3. Дай реди. Да. Така. Small down. No. Чакай да пусна някаква по-смислена музика. Виж къде ще скочим. Защото първоначално да, аз да си ги направя да те настигна по мисиите и след това да ги правим заедно, стали? Добре. Първо ще скочим ето тук. И върнаха самолетите, които ми харесва, ама са ги направили бръх. Направили Какво? са ужасни. Самолетите. Върнаха ги и Брат, направили. no worries, каквото стана на микрофона. Ами... Чуш ме? Чуш ли ме? Ей, Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? брат, супер слабо те чувам. Сега толкова си слаб. Толкова слабо се чуваш. Дори в момента не чувам какво говориш. А сега? Мога да ти кажа как да увеличиш микрофона. На после. Между другото, виж кой левел съм. Ехо. Така няма да бъде. Аз за първи път играя Battle Royale. What? Умреш, сори, брат. Ехо. Да, чуваме се вече. Чуваш ме? Да, чувам се. Добре. Ама добре ли сега ми чуваш? Пак си слаб. Не знам какво да правя. Чувам те горе-долу, така че Да, говори си така. О, 4 от След 5. тази игра ще ти кажа как. За логин. След тази игра ще ти кажа как да си опазиш микрофона. Ама аз съм с нови слушалки. Ти не си на отделен микрофон. Да. Тече просто. Не, то не е до твоя микрофон. What? Добре има... Биеш ли се? Много гръмко. Аз имам самолет. Ай, колко... Припомня ми старите времена. Много ми е тъжно, брат. Просто уникално. Ако брат ти колко злато имаш? Чуваш ли ме? Страшно каквото е... Брат, какво ти става с този микрофона? Ако трябва да говорим през Viber. Чакай, не ми звъни. Чакай да се отворя Viber.
Добре, отварям си. Ох. Ай, лошо. Лошо, махни се. Каква е тази папка тук? Чуваш ли ме? Чувам те, перфектно. Перфектно. Да. Ми ръчках в настройките на OBS. Аре, обрех си. Виждам ли това? Ако? Виждаш ли там отстрани къде... Виждаш ли едно жълто поле? На картата. В него ако видиш един бандит... Спойно, убих ги. Не, ела при мен при Идам, чакай малко, чакай. Ти тредил ли си Чакай, с... защото тук... О, не, при мен има хора. О, малко трябваше да дойдам, аз имам... Какво казваш ти? Виждаш ли жълтото кръпче? Брат, звъни ми по Viber, не знам, просто е трагедия. Аз ти звъня по Viber, да знаеш. Видни. Да, сега. Какво? Чуваш ли ме сега добре? Не, пак ходиш. Не знам. Ти мислиш, че си от телефона, ще го започна. Чакай да Много махна... някъде кемпи. Майко! Тук буде! Те са просто аутисти на куче, брат. О, сега ще перфектно. Сега. Да, сега. О, толкова хубаво. О, просто прекрасно. Великолепно. Така ли? Идвам при теб, да знаеш. Добре, ама... Сигурно е било заради музиката. Обясни ми го. Прекъсваш. Не знам сигурно. Прекъсваш. Какво? Прекъсваш е малко. Сега не те чувам. Аз, ох, бърквата стана пълна просто. Я да видим какви чаленджи имам. Имаме. Destroy Midcars, това после ще го правим. Dance at Holiday Cruise. Окей, идвай. Трябва да ходим... аз не знам къде. Просто следваме. Сега чуваш ли ме добре? Да, сега перфектно те чувам. Да, сега перфектно те чувам. Добре. То сигурно е... Пускам нещо и след малко... Брат, чувам те двойно и от играта. Ами ми отниме. Или ми се затвори поведа, или ми отни. Добре. Сега добре ли се чувам? Да. Ако се развали, ми кажи. Ела ще взема с кола. Добре. Ела, тук има Ферари. Не бе, не трябва да лутим, ела. Не, тук има... Нали тук челендж? има- Да, мъжи. Да, аз карам. Защото аз знам къде да ходим. Аз нямам патрони за ВМК. Аз нямам патрони за МК. Ела, тук е го вземи патроните просто. Това е новата помпа, никак не си струва. Не, Снайпер. ако имаш добър рейндж, това аз нямам. Чакай малко да чу това е това. Може би малко патрони за Да, забравям снайпер, патрони. за снайпер, ако имаш. Кой ще ти дам? Ме чакай. Учи се.
Да. Добре. А така? Сега чуваш ли ме така? Да. Добре. Къде ни ходиш? О, дева, поклонявам. О, аз се бърках се с един друг брат. Това е било ритейл. Чакай, че аз се дам какво се случва. Кой град искаш да го маркна? Не, брат, той не е зона. Просто обикалям някакви всяки дава сграда. Влезем парк в Суити и в Фадо. И в Оле. И още някой друго, мисля, че не изпознавам. Ама то нищо не е зона, защото сме много опит. Добре, дай да спечелим тази игра, но няма да го шанс да правим. Search chest, да, това е много това още. Dance and different holiday tourists. Това ще направим до 10 days of dance spot, destroy the book. Какво да направя? Ама ти си направил, то няма повече мисии, ти си ги направил всичките. Не съм ги направил всички. Я виж кои ти пишат. Я ми ги прочети. Мислите. Опитай се просто... Така... Имаш ли... Не. Това са така... Visit different Snowmando Окей, от да. Post-it ми е 3 от... Да, същото. Добре, Това ми е 3 от 5. Ми е 4 от 5, окей. Как го случи? Защото аз... Не, аз преди си без дистъл съм ги правил на арена. Snowmando... Окей, аре, сега понеже някакви профи да правим, аз ще хода за килга. И ако искаш оцелявай, аз отивам да хора. Също имам... Search chest at Snowmando от... Църна! Да, брат, аз точно си отида по тебе за хора, и за хора има при тебе, брат. Откъде. Ходок! Дай, ще уина, не бъде. Ей, гнусам го куп неща, съм кой ще убиеш ти. Айде, лека. Будна игра е да намериш хора. Добре. Опа. Изчакай малко. Ало? Да? Добре. Игра с кобрат на компютъра. Не знам. Не е тук. Андалто дам. Добре. Де беше? Добре. Да. Да, госпожата ми даде 8 страници и аз написах 4. Ей, Дмитрий, за мен. Ужас, бабо, много бе, бабо.
Много бе, миличък. Нищо. Има време, до четвърти има време. Кога пак ще пишете с баби? Утре ще се го довършим. Ага, добре, бабе. Добре тогава. Айде, приятно ти игра, ще се чуеме пак. Ама искам да ядеш супата с пилен, от Добре, пиленце. добре. Специално съм ти я направила. Добре, Добре. бабе. Айде. Целуваме те с деди. Чао, бабе. Чао. Чао. Айде, Чао. бабе, чао. Аз си метнах метки, взели го. Да, взех го. Метки влезе, защото ще умреш. И гледай, дед Вързон, защото ще почне да бие по 5. Кой ще цъкаме дълго с колата, да знаеш. Защо? Защото имаме мисии основно мандо. Значи, Не може ли просто да го направим на фул Play ден? Stop 10 with friends in squad. Това пише, така ще. Не може ли просто да го сложим на фул? Не, не искам да игра с бил. Аз тук... Много разчу. Влади ми беше казал, че беше играл и имало... аз съм дед. Имало някаква жена или мъж било и казва... Аре, не умреш. Какво имам? Синьо АК и Така, ще бих двама геричета. Айде, дайте ми своя хубав. Между другото може да направиш Виктори. Чакай малко. Искам малко ключ. Така. Сега да видят колко си добър хората. Колко? 7 човека, не много 10 Брат, човека. о не, той има. Достъгнал съм. Ами, не, Ами... Виж, пречиш ми, моля те, брат! Виж го как ме стъпва! Дай редел. Не, дай редел. Отиди в обид. Очакай да си взем банана. Мали, какви бокове любиха. Я измисли заглавие за клипа. Комплитваме чаленджи. Това е за сега. Добре. Охо, имам На 7... български ли ще снимаш? Да. Дай. Аз ако знаеш от кога съм качвал. Може да стримваш. Да, може, но... Аз не съм поставил могът. Да правите ли линк насам и да се абонира за канала ти? Ние понякога цъкаме Counter-Strike с него. Надали. Ще се абонира. Абонира, той е станал голям пич. Вече не е публично изнасилен копър. Той ми беше казал, че... веднъж го срещнахме с Влади така, че кара коронавирус. Добре. Изкарал ли? Да. И майка му го е карала. И не човек. Виж къде Преди сега. 1 месец съм качил последното ми видео. Чакай малко, искам да видя едно нещо. Добре, има още един сломан. Чакай малко, вижа, сега по средата на буса скочи и си пуси глайдера, защото трябва да видя едно нещо. По средата на буса. Да. По средата на мапа искаш да кажеш. Да, е същото. Добре. Глайдер, защото трябва много бързо да видя. И за чаленджи. Дайте. Аз пусим глайдера. Аз съм точно над 0 point. Дойде още един такова. Дойде още един челендж.
Travel 5000 метра син хикс 4 Стромсюмнес. Излезе нова мисия. Нека да отиваш. Стими, това стими. Виж, ела, ето, точно. И какво трябва да се направи там? Там има, там ще включиш един от Small Mando спотовете. Това ти не си включи всичко, предполагам. Не. Човеща клипа, какво съм отключил? Ти помниш ли в кои си бил? Защото аз ги знам вече всичките на мапа къде са. Ами, там бях някъде. Да, там. И там някъде мисля, че беше. Добре, след това ще станата, само ще... Да, при Еверест. При планината долу. При Еверест си бил, нали? Да. Това трябва само едно на тебе. Само, да. Не. Просто някакви... Само аз ги забавя. Защо във водата? Утре. Не е водата, без утре, но това е по-големо. Аре, конкретно. Първия ми чалендж. И сега съм без оръжие. Ела, аз имам 3 минути. Ела, вземеш едното. Ама аз вътре трябваше да кацна. Да, вътре, отидите вътре, аз ще отида с тими да взема оръжие да ги избия и ти се е това. Добре. Чувам акула. Не се занимава. Тук има човек. Това е митична акула, може да ни даде нещо много хубаво. Златна или митична? Митична е. Може да ни даде нещо златно или нещо... Или нещо епик. Така, да, ти по 18 на едно дете. Дете. Ич. Прави си живота си, прави бе. Той е изпусан фокър, той е топ. Чао. И се отис просто. Аз ще им да взема оръжие да стрелям акулата. Какво правиш бе, пич? Какво правиш? Много си жалък. Не знам колко... че... Просто много бързо ми става за теб, Ерик. Колко са слаби. Трагедия просто. Акулата ме пълна. Трагедия. Пълна трагедия. Приятелчето на нея. Двама са. Дева. Има комби. Дева. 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 Рекс. Бегай. Бегай. Има по тебе. Акула! Акула! Митично! Те дори не ме следват, те са жалки просто. Може ли още да се яздят? Може! Да се яздят! Брат, самоубийство, какво демидж? Ще шейкдаун на ще дойдат с тебе, ще убия, трябва да се добри. Аз нямам материали. Самоубийство, защото и без това няма повече да компликаме челендж. Що? Не бе, тази игра, защото няма колко. Няма. И давай самоубийство. Just do it. Брат, моля те. Ако умра от акулата, какво ще изпише? Стрелния. Нямам оръжие. Колко време ще те? 30. Ай, бързи ръжка. Мами бе. Аре бе, не ми взе нищо. Аре бе, ботка. Ай, точно не може да ми захапи. Самоубийство, това демидж, брат. Изчекай. Ало? Още ли играеш, бе, бабо? Да?
Отиди малко да с училище. Не. Как нещо? Ти стане лошо. Иди, Няма. дай да ги аз им туалетна. Не. Нещо кладен ли си? Не. Нещо... Не. Ама, това дето играеш толкова много не е хубаво. Да знаеш. Какво? Там ли играеш или с децата? С кобрат. Всички деца ли зареди? Какво? Добре. Ами, другите деца спряха да играят. Не, всички играят. Да. Да. Добре. Добре. Айде, Айде, чао. чао. Ай, сти. Кобрата се седва. Кобрат. Ехо. Ехо. Чуваш ли ме? Чуваш ли ме? Кобрат. Чуваш ли ме? Брат, дал ли си реди? Да. Добре, ли ми маче бъгнос. Аз съм ли? Звънят ми. Добре, знаеш, сега идвам. Чакай малко. Сега идвам. Чакай. Ало. Да. Два банана. Тук съм. Аз си тук ли си? Да. Тук си? Да, тук съм. Върнах се с... Нали, навън няма слънце и... мама ми купува едни хапчета, които са със слънчице и са витамин D. И нали от слънцето витамин D са няма слънце и... Какво казвам? А ти колко злато имаш? Отстраните го пише под мисите. Колко злато? Да. Аз имам 700 и нещо. Много малко е. Аз имам 3000. Аз знам. Защото в първите 3 седмици само компютър чаленджи, затова съм 59 лева, защото ще го взема още толкова ми бъде и ще го доста. А ти имаш ли Battle Pass? Разбира се, че го имам. Само среди Мандалорена. Не, нямам го. Не, аз си го купих заради 1200 V-Bucks. И 500. Какво? 1500. 1500. Да, 1500. Ти вече колко скина имаш? Това е доста ракарски, който си взех карах. Скачаме. Ти скачал ли си на това местенце тук? Не. Добре, там скачам. Не, ти скочи там, аз скочи холи. И след това ела при мен в холи, защото има да изпълняме един чалендж. Три пъти. Добре, и след това трябва да опитаме топ 10 да направим. Това ние ще направим.
Маркирам си къде трябва да отида, че да забравих. Ей, тук виж. Ай, 10. Ало, О, бате, какво правиш? играя с квадрата на Fortnite. Баба ти отиде ли си? Да, отдавна. Баба сега ще чули си? Да, звънна ми е сега. Какво? Да бъдеш ли излизаме ли? Не ми се излиза. Айде после да излезе като си дойде 5:30 малко на предиката да отидем да потечеш Добре. малко бъде. Добре. Добре, айде. Обаче виж на клипа каква музичка се е пуснала в колата. Къде трябваше да отида? Чакай малко, ще се бие с един, който говори. Да, изпълних си мисията. 5. И сигурно не дал лодинг скрин или нещо друго. Охо, тук има снайпер. Как кетчът на това бот. Айде, лека. Да дойде ли да те взема с такова? С самолет. Да, не. Просто това да си спомниш, защото имаш да не се чакаш. Какъв е? Ой, аз забравих, че играя на склада и се чудя колко тимейти има колко чара. Види всичките ботове. О, това как го кетчата. Ела има шарен да изпълняш, танцуй пред това дърво. Ти сериозно ли? Какво? Какво да танцувам? Просто танцуй. Я виж сега да те комплит. Да, 1-5. 1-5. Сега ще ходим в Sweet. След това в South. Pleasant. Лека, не натискай буста, защото хаби много гориво. Виждам се, шит. Чакай малко, аз ще кажа. Спами, стреляй. То не може да ходи назад, това чудо. Не може. Опа. Ау. Човек. Ау. Аз съм по-напреди да станеш. Човек ли видял е? Да, двама. Къде са? Ето го. 55! 55! 55! Рип! Тук е! Ето го при мене! Малко че те ботове ме кракат. Бързо! Така. Чакай. Къде е ми другото приятелче? Да, то трябваше вече. Къде е ми приятел, я виж? Той дори не е наблизо. Те са просто трагедия. Ботове. Добре, няма да е ланседене. А ти добър си със снайпер? Чакай, със снайпера. Да, много. Аз имам си. Аз съм Аз си. маник. Кой е маник? Един, ти, нали да убих един свой в това нещо. Да. Снимковете си бях тук и да. Стагваш ли минита? Мали, това нещо има ли назад мой? Чакай. Как ги чува в сега? Аз ще говорим сега ти трябва за да вземем. Защото там има още много долу. Ти го искаш ако тези имаш да сме да кажа. Е, ти сте свер... А, не, ще се. Ти самолета ли си? Не. Аз нямам гориво.
Ай, аз поръчам да виждам. Вече ясно. Да, 2 от 5. Но то сега ти трябва да се няма никого и Трябва да си Оп, вземем виждам много един. кола. И виждам хора във въздух. Тук има човек. Имам човек в нап. Не брънга. Тук има един. Къде? Горе. Да, видя. Аз Той е нямам долу, мат. не е горе. Аз нямам мат. Двама са. Снакнат, кракнат. Не, повече от двама са, това е цял скот. 110 ног. Не ми покажат двама. Дец. Майко, с това просто ги насирам. Тук има профешен крот и снежни човек. Не трябва. Не взимай те 2 метри да те писнаш. Аз имам един в мен. Чакай да видя къде са другите дървета. Защото ние за сега взехме 2. Стават ми още 3. Как се казва този чален? Чакай да ми е чакай. Dance at different holiday trees. Dance at different holiday trees. Как ще... Някъде ли някъде? Не, щях да падна. Аз мисля, че... Дърт има едно, окей. Dirty Lux. Краг има. О, има тук. Добре, вече ги знам тези. Те са близо едно от друго, примерно на 1000 метра. О, шит. Зоната. 3000 метра е така... половината мап. Не знам, горе до Целият близо мап. са. Значи в Дърти, в Краги и между тях има едно дърво също. Дърти, Да направя 10 краги... килова игра. Аз ще направя едно килова игра. Какво? Ще направя едно килова игра. Аз имам 7. Човек! Къде? При мен. Защо не едно място видео? Той 10 кракна в главата, найс. Отгоре ме целят. Къде е това? Горе. Горе беше. О, бляво. Ей тук. О, да, трябва да То си е добър, то си е добър. Той 10 не е добър. Добре, да поне Най-ако минута. с този снайпер има мейнбот просто. Ще пише, ако може да се пише долу aimbot. Ей, тук. Брат, това е глава. Гаранция, брат, този снайпер е. 55 тяло, как 55 тяло, бе? Ако беше написал щупене. Аз опитам да го носка от този. Не, то става пясък. Е, че го съм. Така, get sniper my brother. Третия френч. Третия гей. Третия гей, приятел. Сега ще шега. Себе спокойно е. Има метри спокойно, на себе спокойно. Аз съм в мен. Айде лекара. Трябва брат. Отбилял го. Три кемпинг, бе, мой. Три кемпинг, бе, мой. Питам се да го носка опна.
Той ме видя се оплаши. Хвърляме гранати. Май да не те убие този бос. Не, аз го Дай ми патрони за снайпер. Ела. Ела на служата. Бързо! Сплитни ги, сплит. Три. Така много яко. Три. What the fuck? Става Колко ли? имаш? И колко имаш? Още 4. Добре. И бе. Bullshit те гео. От там ми виждам едно скочи. Не, няма да се спомня, че снайпер само ще си бъде място. Ще се приближа. Той стои на едно място. Да се спомня от изтоцата. Виж го това. Аз той иде с крак. Сега това ще си взема реални патрони. Чакай, че не мога да едицам това. Аз му влизам отдолу. Не мога да се кача. Дец? От друга страна ме царат. Така леко. Майко той има златен так. Винидис те изтига. Зад нас. Зад нас. Много зад нас, брат. Умира! Стой. Той да не те е снайп. Да убият. Ти имаш 10 кила, нали? И да имаме 11 вече. Значи 14 кила общо сме направили. Колко имаш ти? 3. Ела. Килове ли ще ми даваш? Къде са те? Как това го имам? Слизай за проверка! Къде са ми приятелите на този брат? Всички трябва да изгледат. Чакай, че от тези гела получавам от един просто. Може малко по-трудно за снайпер, че нямам никакви. Нямаш патрони за снайпер, ела. Ами имам 7 в пушката. Дръж. Благодаря, ти си велик. Това са ми половината патрони, така че бъде благодарен. Майко, как ще рабана? Внимавай тук да не изпълня, че ще стане гейско. Внимавай, защото е... От 55! И то ще ми направи... О, не, те са добри, Ох, Личи си. да, те са добри. Ич. Не бъди лош човек, моля се. Всеко, които са 4, окей. Не, брат! То си се лови приятеля. Мали, много голям редакция, сега така да пич. Така лека. Чакай да ти да убие приятелчето. Така лека. Найс, едно хедшот. То не беше хедшот. Отиди да ми вземеш патроните. Точно там ще хода само да чакам, ако си това. Чакай, че не мога да едикам просто. Имаш ли материали? Не. Нямаш никакво тут. Сега къде са тези нещашници? Така.
нямам време да требутна. Зоната вече бие по 5. Ето мен не ме интересува, ти си добър. О, къде са те, бе? Ако има ботка, аз ти ги пускам. Аз видях елхата в крак. Точно до ребутвана. Да, къде ще. Мали, къде кемпа трябва ти си просто? Ужас. Направи тъжен да ти стане колко да си слади тя. Аз чакам някой да стрелне да ме сприца. Ма брат, виж ги къде си крият тези мишки. Ма и се убиват? Какво бе? Последния ще го хитна с трикшот. Вижте трима, ти и още двама. Да, именно, ама къде съм? Чуги, ето. Долу са. Да, добре. О, what? Това беше в него. Да. Няма да отидеме лагова сега. Ей, гейч, това не. Знаете какво правите? Долу. Гейч! Ти описни си, шон... Ей, отичи гроб. О, не, те ще бъде. О, шит. И друга да я. Да, забелязах. Отисти. Възможно е да ги биеш. Те са двама и са добри. О, те ще спитват. Брат, много сте жалко и нали не чувам как се изде, брат си. Знам, че ще ми спитнете. Това просто е жалка работа. Точно! Отисти. Точно на малко. То се дари още един удар. Айде, това е на Витър. това просто. О, не, това няма да го употвам сега. Помпам ще можеш да го трепеш. Няма, аз искам да го включвам, но няма да се случва. Пич, защо не спиташ, кога вече полекнах? Просто предай се, знаеш, че ще се спечеля. Удай! Нали не е било възможно да ги убиеш? То беше на лайца, къде имаше... Те поначално видях, че са доста добри, явно им свършиха материалите просто. Танца! 10 000 XP, 10 000 XP, митик танц и лодинг скрин. Това ми е първия Марвел емонт. Реди. Значи, отиваме дърти, след това отиваме тука, след това отиваме в тука и след това краги. Виж какво спечелих? Аз това ми му дава. Аз сега го спечелих. Wakanda forever. Амаля, ала кала. Ето. А вярно ли е, че ако направиш 12 мисии от тези, ще ти даде някакъв скин? А сериозно ли ти дава скина, бе? Да. Баси готините мисии. Аз сега не мога да ги комплитна, защото след това ще хода на почивка и то ще свърши.
Къде ще ходиш? Какво? Къде ще ходиш? На почивка на морето, ама няма да се купа. Естествено. Много година. Чила малко. Ами да, то училището. А ти какво си почела за Коледа? Монитор, ама малко късничко пожелах, така че може би няма да го има. Така, виж къде скачаме дърти. Защо не каква? Защото дърти имаме мисия. След това отиваме на едно друго място и край. И комплитваме всичките тези неща. Аз колко седмици. И после кой ще... 28 дена. И после кой ще ми казва какви мисии да изпълнявам преди вземат? Какво? После кой ще ми казва какви мисии да изпълнявам за да ги вземат? Не знам. Някой тук не знам. Аз ще играя с двата стена. Така че има по-трънци. Ето тук е опата, виж ако чакай. Виж едно място, къде си. Един дец. Маля да тому набих 3 глави подред просто. Герчи тон. Аз между другото съм задобрял на играта, ако не казваш. Аз преди бях задобрял да... Ама, сега оттеках, защото играя само Майнкрафт и да. Пич, не бягай, следи го. Не успя стана. Добре, не успя. Те ги убиваме и трябва да ходим. Ама аз не съм гласувал. Чакай, по-добре го уши. Хайде, леко. 3 от 5. Приятели му, чак там. Що прави това? Някой ме стреля. Забравих, че те са сквот. Съвсем забравих, че играем сквот. Аз съм на 8. Не прави се. Аз ще ви убия набързо. Мали... Пич. Пил, пилч. Пил. Умираш ли да ти помагам, защото аз... Да, ако отида и директно умирам. Не ми помага. Медкит. Само ми кажи дали някъде наблизо има още един човек. Точно от теб. Добре. Отивам за приятеля му. Който е в моя къща в кемпи, като в бос. Аз не кемпи, аз хилвам. Не говоря за тебе. Говоря за техния приятел. Да, де. Само че Кемпи в тази къща. сигурно се казва, този използва хакове. Моля ви. Да се моля, няма да го пожара. То сигурно бяга. Пиво пиле, крака няма. Бягаш. Само аз ли имам чувството, че колите са ги направили по-бързи? Хайде леко. Този е избягал, ми се там, дай да ходим. И то, разбира се, зоната не е при нас. Взимай кола. И аз малко. Дай. Нямам шофьор. Вижте, не. Ти нали танцува пред дървото? Да. Най-вероятно тази игра ще прави гласова. Това след това ще трябва да бъде хали. Може да си комплитна мисълта. Ама не също трябва да оцелем. Взимай хилове. Някой
си е таковал да те убие. Пише отстрани. Да, знам. И аз се приближавам. Близо си. Има- Той е точно тук съм. Бей. Да, знам. Бях. Чакай. О, това как... Тя остави ни да се танцуваме върху дървото. Ние. А то къде е дървото? Тук е дървото. И те са учупили, в курс. Те Ако са танцува- са учупили да ни изпълняват. Я да видим къде е къде се стане. Стана ли? Да, стана! О. Добре, сега бягам. Някой дай ми хилове. Нямам хил. Мога ти дам импулс. Знаеш какво ще направя? Опа. Не искам да ги убият. Ела, за ми една импулска. Добре, бебе. Там краги. Не, почна да пия. Бързо бягай. Бягам. Те ще ни следват. В мен има 2 ябълки, да знаеш. В мен има 10 кръв. Добре, сега отиваме при дървото, танцуваме и с кола отиваме до зона. И Или, трябва да направим няколко. или просто да се самоубием. Не. Защото трябва да вземем топ 10 и имаме мисии. Така че да. Ако знаеш от колко време играя? Колко? От 11, от 12. 12? Да. Лошо. Еми, браво. Ще ги вземем ден тогава. Благодаря. Да, тук са лутнали, сигурно не са ни оставили хило, не? Танцувай и взимай кола. Аре, аз си го комбинах. Лека. Лека, бе. Да. Да. А той какво ще ни даде? Не знам. О, дева. Не знам дали ще живеем. Сори, аз тръгвам с тебе. От иначе май няма да живеем. Вземи кола или нещо. Няма кола. Тук има. Вземи този бус. Живей. Живей, куче, живей. Живей, моля се. Аз преди сезон, когато играх първата ми игра, си мислех, че нали бях в зона 3 и си мислех, ако вляза в магазин, не би трябвало да ме така, да ми взима демидж. И човек аз чуда, защо ми взима демидж, като съм в магазин? Живееш ли? 12, 11, 10, 9. Ето още един бандаж. Аз ще ходя зона. Те да се бият, аз ще имам малко да... Да фармиш кило, да. Нямам много хора. Майде, това е Мандалориана. Ето, чакай. Снайпера му е много хубав. Да, знам. Ама чакай малко, защото си ги е изстрелил. Това ти ли си, бе? Да. Убийте го! Ракнат. Помощ! Дец. Дец. Ама ти за мен джетпака. Ама аз ще взема трябва. Добре. Защото, знаеш, аз съм бил да. Да. Ще ти дам патрони, дай аз да си го това. Ей. О. Дръж, стара, искаш ли стара?
О, той е безкрайен! Ти не знаеш. Не, никой не съм бил с него. Ей, при тактика, може да го взема? Да, бе, чакай, къде? Ей, тук, взе го. Добре, не се пак. О, не, зоната. Тук май беше сега. Не, също няма сега. Ние живеем при стали. Или просто... Убит. Аз умирам. Вземи кристал. Добре. Или просто ще отида в земята. Аз не живееш на един кристал. Смец. Кой? Той е на едно. Я маркирай зоната. То се е маркирай, разби се, брат. Ти играеш от трети зон, нали? Да. Добре. На Коледа мога да ми купат 2800 V, защото аз съм си казал за Коледа, че искам 2800 V. И ако ми купат, ще си купа водопаса и няма да правя роба като миналия път. И да. Пази си ги. Да. Ти пазиш ли си? Да бе, аз съм това, аз точно сметна да ми. Това ме ще видиш на клипа, това ме снайпна точно в гърба. Майко, този снайпер има и бот. Откъде е снайпер бот? Ами, той е с самолета. Аз съм GG. Нищо. Сега почна поредна игра, не знам. О, забравих снайперите колко бавно презрежа просто. Това е лека. Аз не ме видя! Няма да мога да дойда, брат. Видяме. Не убиеме. Сори, брат. 5 часа. Аз ще се да приключвам къла. Той може сега да правим, брат. Не приключваме. Добре, ама тази кога дойде, аз трябва да излизам навън. И ако разбера от колко играя. Не, брат, не. Оставам с мора там или идете. Гледам се. Няма как. Тук ще се мре просто. Няма кулен. Добре, спитат ме, защото гелове. Снайпът най-вероятно. О, шит. Мали, не, умрех. Да, умрех. Дай редиоп. Последна игра. Добре, последно.
Тук ще трябва да скочим на различни места. Що? Точно. На това място ти изкочи е тук, защото имаш да скочиш. Къде скоча? Влезам, я мъртвите примаркираме, мъртви примаркираме. А така, сега си го стои там и там скача. Там ще го видиш. Аз скачам там. А ти сега колко вибъкс имаш? Колко ми бърз? Но, стоп. И сега как си купуваш Battle Pass и други работи? Но аз ще взема още 600 и след това още Откъде? 30 ще взема от следващия мой въпрос. Аз съм го максал, виж 54 лева съм. Има още 46 лева да го максал. И когато го макснеш, колко ще имаш? 700? Да. Тук няма оръжие. Взема Мексико. Ева. Мали използвах моите 300 евро. Какво става? Чакай, мамо! Добре, сега аз имам шок маски. Чао. Чао. Добре. Любов. Да, хора, това беше Айчок.